прави впечатление, че ако вземем за пример това, което наричаха програма, едни бележки, които само в кампаниите раздаваха, защото трябва да припомним на хората, че партия Атака е първата единствената партия с последователна програма от самото и създаване и 20 точки, които не е мърдала от самото и създаване. Извън всички останали сектори, които са описани ясно там. Тя е книга, между другото, не се събира в две страници на вестника. Може да съберат основните 20 точки там, но иначе доста по-широка, така обобщаваща. Но преди те наричаха програма едни бележки, на които така флаери слагаха по 2-3 точки и пишеше: искаме по-достоен живот за българите. Българите да живеят по-добре. Ако трябва да гледаме това ниво на програма, което те го наричаха преди около 10 години, до някаква степен са израснали, явно са чели програми, имали са желание да направят нещо, дето да прилича поне малко на програма тип Атака, обаче то просто не се прави така. Ако искат уроци, имат от кой да ги вземат. Веднага ще кажа къде грешиш, защото нарастването по обем, това, което цитираш, е един лозунг, нали? По-достоен живот, да се обичаме като братя, всичко да е хубаво. Това са лозунги и такива, може да кажем, нали, стихотворение. А това не е на израстване, защото тук просто обема нараства, обаче на съдържанието е същото. Да, също са същите, обема, да. Същите лозунги, защото извиня, какво значи да се гарантира сигурността на оценка на мрежовата и одобрение на финален план за Ерик Воси. Прекратяване на съществуващите поръчки за не знам си какво. Как? Основният въпрос е как. Освен това, преди това трябва да си поставя въпроса защо. Защо се налага, примерно, Ерик Косе, което ти го препоръчваш така, доста пожелателно. Коя е причината да се стигна това? В нашата програма това го имаше. Колониалната зависимост, колониалното робство даже беше наречено, в което е България. Тук за това няма дума, защото БСП вече се е превърнала в една от тия партии, които одобряват колониалното робство. Те са за колониалната зависимост. Няма нито дума за това, че ние сме разпродадена държава, съсипана, ограбена, ограбвана, продължаваща да бъде ограбвана тази държава. За това няма дума тук. Те изглеждат и като част от този план, защото гледам, че приоритетите са им изцяло тези, които ще бъдат разграбващи за България. Аз като гледам обаче тази програма, тук вече идва въпроса и с кой. Защото днес се пошегуваме цял ден с историческия характер на деня, заради това, че с Демократична България ще седна с отломките на Костов, хората от Социалистическата партия. Уж. И вече става още по-фундаментално. Не стига, че са написани едни абсолютни глупости, които обаче ясно показват колониалния характер, защото изпълнението на мадридските решения ясно показва колониалния характер. Загатването за това, че трябва да се смени доставчика на ядреното гориво, също ясно показва колониалния характер. И с кой сядаш да го правиш това? С отломките от Костов. Добре, как изглежда това на човек, който наистина наблюдава процесите от години това? Примерно преди 20 години, не знам как е щяло да се случи, ако седнат тези хора на една и съща маса и заедно ще говорят как да довършат останалото от България.